продавам. Продавам. И що ти нема? Покажах му ги 1000 динара, ги покажах слава. И сега, що ти нема на тебе? 1000 динара. Най-голяма пара. Най-голямата пара. И сега ти трябва да си вземеш. Абе, аз трябва да си взема, няма как да си излакам. Значи трябва да си жваки сега. Трябва да си излакам. А, къде си жваки? Няма да си излакам. Так да си излакам. Так да си жваки. Най-голямата пара, бе. А, най-голямата пара. А он неговите прав 15-20. Знаеш направо 8 дига. А най-голяма пара не е. А нема да ви. Не, чек, какво продавам? Абе, аз тук продавам, знаеш какво? Знаеш какво? Владо го знаеш ли? Добре. Владо? Да, да? Там. Там. Аз мисля, че жвакне на апарата там. Там е жар. От аз на него му ги покажах слай. А де Пръснал си парата, да ги турам. Тия пари си Измира съм пар. А имаш пари, Джей. А? Имаш пари, Джей. Я ги пар. Значи ти имаш пари. А най-големата пара не е. Най-голямата гранема. Е, това е лошо, да не е Най-големата. Защо най-малек сега съм? А вот и 5 дара да ги няма защо. Право даже кита. Награда така. Слига, учеб година буду на това. Ай не се излезе. Айде не се излезе. Ага нема най-големата пара. Може да провери. Ага найде най-големата пара. Ай, колко на колко? 20 на 100? 20, 25 на 100. 25 на 100. 30 на 100. 35 на 100. 35. 35. 35 на 100. 35 на 100. Ай, най-дега 35 на 100. Тя найдем да по-добре пара. Айде, при едно. Това. Не е проблем. Айде.